Николов е готов да поднови играта, няма търпение черните да се опитат да обърнат развоя на тази среща. Да, не, началния съдийски сигнал. 2-1 в полза на VMware срещу SBTK Academy. Става безпреварен тук за топката. Тодоров, Митова връхлита ще в наказателното поле. Атанасов. Сталев. В първи момент изглеждаше, че се е преборил за първата топка. После обаче сините се справиха. Атанасов с добра изява тук пред погледа на съперников играч, че успя да избие топката. SBTK ще има шанса да тръгне напред в търсене на изравняването. Митова не успя да спре топката. Николов сега. И той така с интересна екипировка играе. Трудно е да видиш нещо повече от очите му. Тодоров. Да не си пое прекалено силно топката. Иска нарушение сега. Тъче обаче е решението на рефера. За мен правилно, така просто имаше сблъсък между двамата футболисти. Извинява се, Сталев, на съперника, ако имало нещо, което да му е причинило болка. Тодоров за топката. Не е достатъчно прецизно изпълнението му. Трудна топка за Стоянов. Почти невъзможна за бит напред. Пак капитана Тодоров. Митова тръгва. Чуя той. Обаче може би не видя къде точно е позиционирана и къде бяга. Николов. Това трябва да бъде аут. Сбъднаха се моите прогнози за изключително равностоен двубой. Това, което виждаме е така, два отбора, които са способни всеки от тях да вземе победата днес. Много сходни така, стилове на игра дори може да видим. Така че който и да победи няма да е незаслужено. Митова сега. Сегаш малко по-спокойни са футболистите на VMR предвид гола, с който водят. Тодоров. Стоянов овладя. Митова. Застана добре. Сега Бояджиев. Опитаха се да го прехвърлят от така 3/4 терен. Обаче един доста добър вратар. Изобщо не трябва да бъде подценяван. Това изнасене е доста рисково и отново на Бояджиев му се наложи да показва класата си. Корнер сега за състава на VMware. Трети гол за тях наистина ще сложи край на доста въпросителни.
Цветомир Стоянов има пространство, вижте каква крачка. Отново той с топката и центрира на празна врата за Николов, който се държи за главата. Не може да повярва какво се случва. Най-чистото положение, така може би по-чисто дори от попаденията, които паднаха за VMWR. Пропуснато от футболистите на черните. Николов там наистина не вярваше сякаш, че топката ще стигне до него. Това е корнер, правилно решение на рефера. Имаше докосване на вратаря. Тази топка не излязла все още. Прекрасна е работа на Цветомир Стоянов и тук вече наистина можеше да бъде изненадан Бояджиев. Тръгнал бе там да се бори с противников нападател, с Апостолов и вратата му стана абсолютно празна. Митова. Денис Георгиев към Митова. Много е бърза тя. Асистира по перфектен начин за трети гол на отбора на VMWR. Там проблем за вратаря Бояджиев. Апостолов иначе се разписва след паса на Митова. 3 на 1. Дано да е добре наистина вратаря Бояджиев. Така тежък блъсък имаше там с гол майстора. Паса на Митова обаче беше уникален. Длъжен беше да вкара Апостолов. 3 на 1 в полза на VMWR. Вече много, много по-близо до успеха. Ами пропуснаха. Черните пропуснаха преди 2-3 минути чрез Николов да изравнят и старата максима. Ако не вкара, ще ти вкарат в пълно действие. Вече 2 гола, от които имат нужда черните, за да вземат поне нещо от този матч. В тази здрава битка не знам как ще се стигне до там обаче. Тодоров, Денис Георгиев сега. Един на един. Цветомир Стоянов, който за мен е най-добрия в състава на черните. Си пробва късмета от малко след центъра. Пак той сам в центъра, няма никой тук. Много лошо подреждане за VMWR и Стоянов връща един гол. Много лошо бяха подредени в защита футболистите в синьо и, както казах, най-добрия в отбора на черните ги наказва. 3 на 2, отново само един гол разлика между двата отбора. Безобразно, безобразно наредени и ги хванаха на контра SBTK Academy. Така че футболистите на VMWR трябва да си помислят малко как се играе, когато имаш два гола преднина, защото виждате по доста хазартен начин загубиха единия от тях. Николов понесе се напред. Митова. Съживиха се малко SBTK Academy. Много трудна топка. Остана тя някак в игра, но само за малко. Тодоров. Любомир Атанасов. Спечели тъч. Там здрав сблъсък между него и бранител. Всичко е наред. Нямаше никакъв фал. Просто се сблъскаха двамата. Отново Стоянов там с агресивност буквално вкара топката в наказателното поле. Това трябва да бъде тъч за черните. Точно така Сталев, така с свежи сили, след като си почина, е влязъл в игра. Може ли той да помогне с нещо, автора на първия гол за отбора на SBTK Academy? Бояджиев спасява. Стоянов. Няма скорост, няма достатъчно
Свежест вече Николов, за да стигне до тази топка. Така, напрежението става все по-голямо с наближаването на последния съдийски сигнал. Оцелен неприятно с топка в главата футболист на SBT Academy. Да, ще се наложи влизането на лекарски екип. Сега ще разберем. Очевидно не, добре е. Състезателят на черните. А това трябва да бъде корнер, точно така, точно от главата на играч черно излезе коженото кълбо в ъглофудор. Хубав удар на Денис Георгиев. Сега е важно за SBT Academy да не повтарят грешката от третия гол, когато така лесно предадоха фронта. Николов недостатъчно концентриран през втората част. Тук имаше игра с ръка на Николов, 1000%. Не беше нарочно, но буквално с нея успя да се спре топката, така че е абсолютно правилно решение от рефера Петко Петков, който отсъжда фаул на Николов. Сега Апостолов пребори се с персоналния си пазач, после обаче не успя да оцели топката. Сега и Тодоров търси късмета си с левачката. Капитана на сините със сигурност при победа днес ще бъде много доволен. Не успяват обаче така да задържат два гола преднина и VMR да се почувства спокойни. Ще треперят май до края, както е тръгнало. Сталев ядосва се, можеше да спре тази топка. Тодоров. Пак Тодоров. Добре залъгал съперник. И така отново му изневерява тази левачка. Все си намества топката на нея, но изстрела му не е достатъчно прецизен. Харалан поставя бърка. Много той обаче сега застава на правилната позиция. Сталев ще връща топката в игра. Топката е за сините. Отсъжда съдията. Стоянов. Митова излезе от игра. Остави така шанс на съотборниците си малко да поиграят. Няма да се очуди, ако се появи пак за последните минути. Тодоров иска нарушение, няма как да го получи. Абсолютно така равно единоборство. Бояджиев сега. Успаха някак си съперника играчите на VMware. Черните с нищо съществено като атаки. Просто изритвания на топката напред. Пак Тодоров. Единственият човек е това Стоянов, който се бори като лъв за всяка топка. Сега се извинява и на съперника, ако е имало нещо нечисто или просто някакъв сблъсък между двамата. Сега 4 на 3. Така никой не се върна от черните. Двама футболисти стоят в атака. Има логика предвид изоставането. И Николов и Сталев останаха в предни позиции, където са и в момента дори по-напред. Здравей!
Николов най-сетне си нагласи добре топката, но стреля в аут. Николов претендира за нарушение през 10 секунди. Не мисля обаче, че това му е проблема. Сега каква грешка в защитата. Бояджиев отново става така на произвола да спасява състава си. Тодоров с топка на изуст. Да му не съжаляват ВМР в края на матча. Иванов сега и още една града за отбора на сините. Бояджиев явно си е приятел с градите. До момента добре му помагат. Потири сега. Стоянов. Малко взе да прекалява той с индивидуалните изяви. Някак сякаш няма доверие на колегите си. Там е интересна така персонална битка. Митова и Николов. Двамата имат около 30 см разлика и около, не знам, може би 30-40 кг. Но за момента Митова се справяше в отбрана, докато беше на терена, така че нищо не значи тази разлика в габаритите. Сега Митова предаде Николов на колегата си в защита. Стоянов там избяга на фланга. Трудно да бъде намерен. Всичко приключва за SBTEC Academy в тази секунда и за тази атака. Николов не успя да оцели вратата. Стоянов дебнеше абсолютно сам в наказателното поле, ако бе успял добре да се завърти Николов. Все по-близо с всяка минутка се приближават сините към победата. Денис Георгиев сега излиза вратаря, но много лош ъгъл за Георгиев. И Бояджиев се справя по перфектен начин. Бояджиев много стабилен до момента. Може ли, ето виждате, сега тръгва и в предни позиции. Може ли той така да бъде в основата на едно изравняване? Сталев, шанс за шут на Сталев и града. Какъв шанс, само проспаха ситуацията тук футболистите в синьо. Виждаха се вече като победители след така доста атаки, които организираха. Но ето, че бяха изненадани. Сега пък може да стане гол за тях. Изключителна драма в последните минути. 7 минути до края. Може ли SBTEC Academy да вземе нещо от тази среща? Това е големия въпрос. Така, толкова равностоен на двубоя през второто полувреме, че буквално от едната врата до другата стигаме за секунди. Сега добър пробив на Денис Георгиев. И вече резултата става 4 на 2. Много сериозна преднина за сините, с която VMware си така гарантира почти на, не кажа 100%, но на 90% победата в срещата. Вижте какво се случва само. Ще има ли център или не беше изпълнен този център?
изпуснаха своите шансове черните, а при толкова много контри на отбора на VMware, нормално най-сетне да успеят да се разпишат. Митова с отлична намеса в защита. Бояджиев. И той с леко рисково избиване. Митова. Вижте само какъв сблъсък там. Нарушение на Митова. Здраво влиза тя. Виждате, че изобщо не цепи басма на никого. Спрямо в судър от центъра. Е, може и прекалено си повярва. Наистина е най-запаления, най-така мотивирания в отбора на черните, но си стрели от центъра, е трудно да се постигне някакъв обрат. Разбира се, е добре за VMware. Сега загубваме още малко секунди в връщането на топката в игра. Потирис там и сега Сталев ще изпълнява. Стоянов се понася напред, Митова е с него. Именно тя усети къде отива топката и веднага я отигра. Много бързо преляха в атака токсините. Пак Митова, вижте какво се случва. Успя да я отнеме после Сталев. Сега Николов с разочароващо отиграване. Не е неговия ден днес, със сигурност добър футболист, но не му си получиха завършващите удари и центриранията особено. Сега добре открадна, но само за малко топката. Топка черно. 3 минути до края на двобоя. VMware без да бърза за никъде. Апостолов влиза в игра междувременно. Митова към вратаря Данов. Ето го Апостолов, така много здрав физически. Изпревари го обаче Бояджиев и ще гледаме корнер. Денис Георгиев намери пространство и шутира. Шута му обаче бе отбит. Пак бе потърсена Митова там. Топката обаче я прескочи. Сталев заобиколен и той бърка. Предадоха се играчите в черно. Виждате, само двама се върнаха, изобщо останаха. Жив късмет, че се справиха в тази ситуация. Доиграват тази среща, вече и самите футболисти на SBTech Academy не вярват в това, че могат да откранат нещо от този двубой. Не вкараха в правилния момент голове и доста по-убедителен в представянето си беше става на VMware, така че напълно заслужена победа се очертава за сините. Виждате само какви атаки се организират. Стоянов удържа топката в терена. След това обаче Николов не разгада идеята му. И поредното изритване напред. Очакваме след минутка, може би, сигнала на рефера за край на двубоя. Много хубава победа на VMware. Със сигурност те трупат опит и самочувствие с тези изяви. Сега Николов стреля опасно. И Данов се намесва в, може би, последната си изява на вратарския пост днес. Опасна игра там на Апостолов.
Високо вдигна крака за Стоянов. Много добре затворени играчите в черно. Перфектна игра в отбрана на сините. VMware печели срещата 4 на 2. Победа над отбора на SBT Кален и в много коректен и така успорван двобой. През второто по време обаче играчите на VMware наложиха така своето темпо и успяха да убият шансовете и надеждите на черните за нещо от този двобой. Това беше всичко от нас за тази среща. Очаквайте ни пак съвсем скоро.